Здравейте! Представяме ви курс по музикално продуциране с Logic Pro X за начинаещи. Курсът е организиран в 4 модула и представлява кратък наръчник музикалното продуциране, използвайки Logic Pro X 10.5 версия. През своето обучение вие ще преминете през 4 модула: въведение в основните принципи на звука, интерфейс и навигация в Logic Pro X, как да направим песен с Logic Pro X и микс и мастеринг с Logic Pro X. В първи модул вие ще се запознаете с основните звукови параметри и вълнови форми, като преминем през демонстрация, за да изясним връзките между тях. Това ще ви даде основата, върху която ще стъпите, за да започнете да създавате свои собствени звуци по метода на синтезиса и семплирането, използвайки стоковите синтезатори и семплери в Logic Pro X. След това ще преминем към работа с MIDI контролери. Ще отделим и специално внимание на това как пътува звукът в нашата програма, като започнем от входящия сигнал и стигнем до звука, който излиза през колоните или влиза във вашите слушалки. В този курс вие не само ще получите базови умения за работа с софтуера, но и ще получите базови умения по саунд дизайн, миксинг и мастеринг. Аз съм Галя Георгиева, нека да започваме.